Здравейте, гледате лице в лице. Ако искате, оценете, трябва ли изборите да бъдат две в едно. Знаете как да гласувате. И за това ще говоря с първия ми гост днес, съпредседателя на Демократична България Христо Иванов. Здравейте, господин. Добър вечер. Че беше идеята да се ограничи избора на премьер за служебно правителство? А, тази идея беше споделена от всички политически сили, които влязаха в конституционното множество, но, на база на, на опита преди това с, с факта, че а, се оказа, че в конституционния модел, в предишната му редакция, е заложен един по-президентски режим на управление, който противоречи на основното положение, че България е, е република с парламентарно управление. Сега оттам нататък, конкретиката на, на тази уредба това, което има в Конституцията към момента. Разбира се, въпрос на компромис, както винаги се случва. Нашето първоначално предложение, и това е документирано и ясно, беше редовният кабинет да бъде преназначаван като служебен а, с указ на президента и ограничени правомощия. Кой се възпротивим? Е Ваши... модела... имате предвид на ППДБ? Продължаваме промената Демократична България. Това беше оригиналният ни проект. А, като и... имаме предвид, че това е доминиращата доминиращия модел в, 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 Европа. Но кой? А, и колегите Не... от ГЕРП uh, и ДПС е, настояха... се на, на, това и затова преминахме към другия модел. Това също е модел. Това на са, То, са бач, не са някакви неща, които са... Това вече толкова тесен кръг. А, Извинете, а ми... господин Мирал, ние всички ги знаехме по именно тези, тесен. хора. Вие сте очаквали да векувате. С, а... Защо да увекуваме? Вижте, конституционните текстове се пишат за десетилетия напред. Не сме ги писали с оглед а, някаква конкретна конъктура, конкретен списък от лица. А така изглежда, защото воювахте напротив... с президента. Не, искахте да му ограничите още. Твърде, че не сме воювали с, а, с президента. Просто имахме за цел наистина България да бъде република с президентско управление. И сега трябваше, да, трябваше да, трябва, само да? това което създава а, така дискомфорт а, разбираем, когато трябва да се прилага нова уредба, трябваше да има закон за служебното правителство. Никой не е очаквал, че колегите от ГЕРБ ДПС ще тръгнат да свалят правителството и да не хвърлят на извори. Буквално два месеца след а, като конституционните промени бяха приятни. Само, че човек не трябва ли а... да прави закони такива, които да не са свързани с очакванията, какво ще прави ГЕРБ, ДПС или президента, да, а да прави закони, нали, които да не са свързани че, с конъюнктура. на институциите, приемането на закон, изработването на нормативната уредба отнема време и изисква разумно политическо поведение, отговорно от страна на политическите сили, да не предизвикват кризи, без нужда. Но май ще нужде, стане. Аз ще помоля нужда. колегите да пуснат днес а, част от това, което каза президента, когато вие отидохте да вземете и да си върнете мандата. Моля. Аз призовах да не се предприемат необмислени промени в Конституцията на Република България, особено по отношение на служебният кабинет. Вие ги предприехте, разбирам вашите притеснения, съчувствам ви, рязко нараства вероятността да получите политически служебен кабинет, който не знам, но и във всеки случай най-вероятно няма да бъде в ваша полза. Ще получите политически служебен кабинет. Ще получим, а, това, което президента се умее да, да направи в така поставената ситуация. То не остана не политическо лице, господин Иванов, а, от тези, които мис, могат да бъдат избирани. Мисля, че... Ама, не, вижте, нали разбирате, че когато се избира а, конституционен модел, той не се избира по домова книга да гледаме кой, кой е в момента. Вие за личността сте го написали, но някакви... сега може Ней, да ня, излезе... Не не, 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 чакайте, чакайте. Презумцията винаги е, че, че сме се стремяли да върнем политическия процес и парламентарния процес към някаква нормалност. В името на това сме правили тежки компромиси. А, за да има закон за служебното правителство, да има а, попълване на незаетите Добре. места с хора, които вече да застъпат при новите текстове, които се заложиха в Конституцията, които предвиждат за всички тези позиции независимост и деполитизация допълнително. Това е също част от конституционните промени. Така, Сега, но искам само, от само тях са назначени да кажа... за много дълго време, какъвто е случая в БНБ. Какъвто е случая с Метната палата. Такива са мандатите. Ами по закон такива преди. са мандатите. По -закон така че изключително тесен кръг на евентуално независими хора. Знаете ли, примерно в Гърция са само три тези опции. При нас мисля, че са 11. Добре, така, и сега че, ще получите само, ли... Позволете ми да кажа една дума. Аз разбирам а, така дискомфорта и нервността, която има екипа на президента да прилага нова материя, без да сме а, парламента да, да е приял съответното законодателство. Но конституционните текстове не са опътване за ползване на асансьор. Те винаги а, трябва в практиката да се опътняват. А, бързането да се говори за криза, а, инжектирането на, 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 на поредни слои Притеснение не, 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 не работи за никого. При здрав разум и отговорност. Добре, приемаме, че всичко, нещата могат да, е да се. Възможно ли обаче чисто по конституционни причини, те не може изборите да са две в едно? А... Защото президента се усъмни. Вижте, всичко е възможно. А, въпросът е дали има разум в това да допуснем, а, например, при положение, че всички политически сили поне доколкото аз проследих. А, и ние днес заявихме, че няма да участваме в опит за реализиране на третия мандат. Не виждаме политически перспективи в, в това отношение. И а, а, Движението за правя свободи, и ГЕРБ са направили такава заявка. И доколкото разбирам, а, БСП също е направил така. Тоест, то е аритметично невъзможно парламента да излъчи. Добре, а, Тоест, а възможно ли самоцелното по конституция на 9 юни самоцелното... имаме избори две в едно? Да, възможно е. Така Самоцелно, самоцелното бавяне на третия мандат, например, е, е, би било безотговорно а, действие. А, разбира се, прерогатив на президента да прецени на кой да го, а, да го връчи в тази ситуация. Но, но искам да кажа, че е напълно възможно, разумно и, и целеоправдано изборите да бъдат две в едно, а, защото а, а, не сме толкова богата страна, че да хвърляме пари през а, И сега, понеже Вие най-много мълчахте по време на тези преговори, моля, кажете Вашата версия, защо ротацията се провали. Ротацията се провали, защото а, от а, така, ГЕРБ и ДПС а, решиха, че не са готови да се разделят със 100%, процента, които към момента имат влияние в регулаторите и в Съдебната власт. А, за мен е абсолютно ясно, че момента, в който стана ясно, че няма да има ротация, беше момента, в който ние отказахме да приемем офертата, която беше сложена на, на масата от тогашната председателка на парламентарната група на, на ГЕРБ, Десислава Насова, която даже не знам дали не беше при вас. В Битиви беше. В Битиви беше. Да. А, говорите за разпределението. Тя каза две трети за, и да. за Герб ДПС. И тя го е казала, и вие го знаехте. Да, но когато ние поставихме въпроса за без никакъв процес, никакви гаранции за независимост, за прозрачност, за обществено участие, за конкуренция. Когато ние сложихме всички тези неща на масата, а... беше първият момент, в който много остри реакции последваха, и от ГЕРБ, и от Делян Певски, нали? Така? Господин Певски а, се самовзриви по един много картинен начин. Обяви, че е измамен. Обяви, че е очаквал а, гаранции, че той ще участва в всички тези назначения, като бъдат въведени мнозинства от две трети, с които да се избират и така нататък. Не, той просто съвършено каза, че ДПС хората не са втора категория и искат да седнат на масата. Никой никога не е казал, че гласоподавателите на, на ДПС са, са, втора категория. Напротив, винаги сме изразявали уважение към тях и тяхната роля в българска демокрация. Тук става дума за един човек, а не за електорат или, или за, дори за, за партията Движение на права и свободи, който е свикнал да бъде брокер. Пре, то ви, ви това, беше момента, в който, това беше момента, в който стана ясно, че при тези условия те няма да допуснат да има а, ротация. Оттам нататък целият процес беше пълнати пластика. А, и това беше видимо. Значи четири пъти, публично, те взривяваха този процес. Четири пъти. Пет пъти имаше различни ултиматуми, които те даваха. Всичко това абсолютно ясно показва, че през цялото време се търсише начин този процес да бъде а, прекъснат на преговорите, без да се стигне до, до неговото заключение. И се търсиха поводи. И всичко, което в момента се, се лее, са поводи. Ние получихме накрая, когато ги поканихме да спазим първоначалната оговорка, защото нека да не забравим едно просто нещо. Това правителство изобщо го имаше, защото ние изключихме една, един сложен компромис. И за двете страни. Без никакво съмнение. Този сложен компромис беше за 18 месеца. Нямаше никакви основания да се иска неговото предоговаряне по начина, по който Герб Поставяха нещата. Беше Тоест, много са поискали ясно. А, да има смяна на министри, или казва? Разбира се. Добре, само нещо е, само искам да, да кажа. Само, само да кажа. Компромисът едно просто нещо. Може да има смяна на министри само по взаимно съгласие. Тоест, и ние, когато сме искали един или друг министър да се сменя, сме се съобразявали с това, че ако не постигнем съгласие, не можем да, да, да наложим едностранно това нещо. А, естествено, че сме искали оставката и смяната на министра на вътрешните работи. Това не е никаква новина. Но защо новина? в последния момент, когато не, не, не. Асен Василев са... и Борисов Извиняваме. са си това надраскали са... едно правителство? Не, не, не. Извинявайте. Това са разкази от а, Шипко. Чакайте, това е много важно. Защото а, излезе, че вие а, в последния момент това... искате цялата не, не, не. власт. А, чуйте ме. Добре, слушай, ние не сме искали в последния момент и не сме искали цялата власт. Искали сме оставката на министра на вътрешните работи многократно и с аргументи. И тези аргументи, в интерес на истината, според мене би трябвало да са в интереси на двете политически сили, защото ако ние наистина искаме да правим реформи. А, а, защото това е човек, който не е просто а, допусна в, в София а, полицейско насилие. Ние тогава за първи път му поискахме оставката. Когато колегите отказаха, ние спазихме а, конструкцията. Нали така? И Добре. тази оставка не последва. Именно. И аз това а, по същия също начин... Защо в началото може, на преговорите, може, раз... когато сте говорили в... за тези рукави... В че в началото на преговорите тази тема беше поставена. Тоест и в началото на факт, преговорите. Разбира се. А, само, че самия факт, че господин Борисов не участваше в тези преговори, показваше... А, може да не съм му Показваше а, имитативния характер, камуфлажния характер на цялото мероприятие. А, така че да не, да, не, да не ми разказва някакви истории за някакви свои разговори в последния Добре, момент. Добре, кажете, защо се, се провали тогава в последния момент? А Сен Василев бил, е бил при Борисов на едно лище, се написали не се в кабинета. Провалил. Няма лищата, на които се пише кабинета. Постига се съгласие между двете страни. А, колкото се е провалил заради някакъв разговор, в който Сен Василев е участвал, 10 пъти повече се е провалил в момента, в който госпожа Габриел внесе Нека да, за миг да си дадем сметка, че това нещо никога не се е случило в историята на българската демокрация. Много неща са ни се случвали, но някой да отиде от името на коалиция. Заедно двамата отидоха, Мария Габриел и Денков, да вземат мандата. Нали, го помните това нещо? Е, разбира се, даже се чудехме за какво е там ами, Денков, за... тъй така, като вие не сте коалиция. Така, а, а, официално, а, а, не, не е парламентарна. Общо мнозинство се формира при ясни договорки преди 9 месеца и ясно вписани записи в писменото споразумение, което заедно готвим, че само заедно се сменят министри и се оточнява се състава между, между двете страни. И изведнъж тя се появява сама, с списък, който не е... Т това беше поредния опит да се взриви процес. Естествено, че след това нещо. Въпросът за възможността да имаме доверие върху цялата конструкция. Доверието, което можехме да имаме на нея като, като премьер сериозно се промени. И изобщо връщането към разговора след това за нас беше въпрос на допълнителен компромис, като говориме какво бил дал господин Борисов от нещата, които е заявил, че взима, след което почнал да дава от тях на лектистичките комедии и, и накрая получихме това писмо от вчера. Тази има една опера, тя се казва Селска чест от Маскани. Значи, това е един безкрайен поплък, Библията говори за, за такива а, изложения. Оплакване на мене ми звучи като а, жалба а, бъркоразводна, писана така, че после да се надяваме да попаднеме в съдебен спор. Значи, те били натискани, обиждани, шантажирани, заплашвани. Това е най-голямата партия, герб. Представете ли си? И нито един политически аргумент. Нито едно позоваване на обществените интереси на интерес. Защото казва, че ние сте прекалили с исканията си. Какво да значи сме прекалили получили искания, края, в, в трудни минута? преговори? В трудни преговори, в които те... А, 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 ние също можем да казваме, че са прекалявали не само с искането си, а с всякакви неща. Въпросът тук е дали носиме политическа отговорност пред страната или търсим повод да се обидим, да се връцнем, защото това виждаме. А, а, някой бил прекалил, водат се преговори. Има едно просто правило, докато всичко не е договорено, нищо не е договорено има ясна формула. Не казали може ли никой сте, да ако не... не сменим калин? Не, Стояно? няма да има. Никак. Не, не бихме могли да го кажем, защото си спазваме ангажимента е към формулата. И те като и ви казаха, повече, не, вие да И Нещо направите. повече. И нещо Добре, няма. повече. Добре, ние два пъти и в рамките на първия мандат, и във втория мандат предложихме да се върнем към оригиналната формула. Защото ами не сме го се разбрали. Ами тя и Габриел го предложи. Тя, госпожа Габриел го предложи, само че стана ясно, че има. Безпоразумение. Вид. Безпоразумение, дали е. Второ, след като това беше в Оназия и среднощна пресконференция, поредния взрив на преговорите. Защо се правиха тези неща? Аз това искам да ви го питам. Абсолютно недобросъвестно поведение, което показва през цялото време, че се е търсило начин да се звертат нещата. Та давате те среднощна пресконференция, когато ние научаваме, водим преговори и научаваме от телевизията, че те ще дадат пресконференция. Абсурд да говорим за каквато е, да било добро. Може би сте власт, се скарали, може би сте ви казали, са се прекратяваме, не, прекалите. Не, не сте ни казали. Не. Тръгнаха си. Всичко си, си е без... нормално. Появи се поредният пиар и им каза, айде тръгваме си. браги, защото то по друг начин не може да се каже това И Дават пресконференция. В тази пресконференция те ни казват да се върнем към първоначалната оговорка, ама без онова ужасно споразумение, което казва, че а, ще загубят а, господин Пески ще загуби контролния пакет в регулаторите съдената власт, което не може да се допусне, нали така? След което се връщат на масата на преговорите, като виждат, че не се получи много добре, с списък искания за, за министри още и още, ние тогава също можехме да извадим този списък и да кажем, е, прекалихте, ние толкова ви дадахме, то да не е е това. Единият да дава, другият да дава. Разберете, имаше единствено възможност да договорка преди 9 месеца, която ни изкара от изключително тежка криза. Беше за 18 месеца. Никой няма право отговорно и без политически аргументи да изчупи а не да се оплаква... И вие сте ли винти да... ли казвате? Вие сте искали много това правителство, бяхме толкова диалогични, не, но не, Гер просто не, не, е така не иска Въпреки всички провокации, ние не прекъснахме процеса на преговорите. Само не, не че Бенски, който се участваше в тези преговори, господин Иванов, не, не, секунда, не каза, че вие сте човека, който иска избори. Не, Нали не, не, помните това? Той каза, първо, толкова хубаво си работихме, няма да използвам тези терминологии за кафето и а, анатомията, но ще кажа, да, чудесно работихме с Христо Иванов, обаче Христо Иванов иска избори. И прави всичко възможно да има избори. Христо Иванов иска съдебната власт и в регулаторите да се попълне с независими хора. В конкурентен, прозрачен процес. Така че конкуренцията и никой да няма право на първа брачна нощ и на гарантирано поставяне на котки в чували. Това искам аз. И ако на някой това не му харесва и смята, че за да защити правото си на първа брачна нощ и на гарантирано посочване на свои хора там, трябва да закара а, страната на избори. Това е негово отговорност. Само, не че има и нещо много абсурдно, понеже наистина сме към финала на времето. А толкова много мълчахте, ви искам да чуя вашата версия. Кажете ми, как е възможно, и никой не е отрекал, че споразумението между вас и ГЕРБ се изработва между Кирил Петков и Делян Пеевски? Тоест, Пеевски от името на ГЕРБ ли преговаря? А, от името ваше име ли? Аз наистина не разбирам как споразумение между вас и ГЕРБ се договаря между Кирил Петков и Делян Пеевски. Вижте, цялата практика на това управление показва, се, че ГЕРБ не могат да взимат самостоятелни решения. Без ветото на, на Делян Певски. И ви поради заради което, това отидохте поради, с него да се поради договарят? Поради което аз не съм родил, кило, но а, взехме а, решение. Нашата позиция по тази тема, защото наистина искахме да има управление. Даже ни обвиниха, че сме И се молили. И просто си преговаряте с Певски в как от името казват, на Борисов. Забелязвате ли как в момента ни казват, че ние сме се били молили? И какво ли още не? Десетки, да, пъти. Искахме, да, да, тази искахме, дума. да. Искахме да има управление. Поради което запознахме господин Пески с нашата позиция. Защото, вижте, много е лесно да се установят нещата как стоят. Имаме меморандума, който ние не случайно публикувахме. И там ясно се казва за органите, за които се изискват две трети. Двете политически сили, които носят отговорността за управлението, съвместно решават коя. Друга номинация, извън своите номинации, които са подкрепили, да подкрепят. Заедно взимат това решение. Тази позиция не се е променила в окончателния документ, който ни я показах. Нищо съществено не се е променило там. Има дописано, че а, ще е да се състави писмен протокол. Това не променя абсолютно нищо по същество. Но аз аз истинен, не, е, не мога да разбера как ние, вие преговаряте сме, с Герпа, всъщност. Ние, искате парафа на Певски. Някой да с него е договорен. Но на, но на Герб парафа на Петски през цялото време е необходим. И знаете ли, а освен в тази история, освен това, което чувахте вие през цялото време, въпреки всичките закани, че никога с Герб, никога с ДПС го направихте и ви го припомнят непрестано, но само в последната една седмица се получи девалвация не само на идеи, не само на принципи и на думи. Точно тук. Асен Василев каза, никога повече Мария Габриел. И за. И след това Деница Сачева каза никога съм Василев. И само след два дена и Габриел и Василев са вътре в това правителство. Как аудиторията, зрителите, избирателите ви да вярват, че това, което казвате днес, за утре е валидно? Вижте, трябва да можем да правим разлика между Финално нещата, които наистина са съществени са въпрос на национални приоритети и неща, които са въпрос на емоции, на лични отношения, каквито има. И ние всички сме живи хора. От всички страни. Но вторачването в този аспект на нещата, битовия аспект, междуличностния аспект, разбира се, че е най-вкусно и за медиите, а, и за социалните мрежи, но, но в крайна сметка трябва да правим разлика между тези, този аспект на нещата и големите национални приоритети. Ние показахме, че се бориме за това страната да излезе от корупционното облато, в което е затънало. Това може да стане само през институционални реформи. С личностни заклинания не може да стане. И а, това сложихме на масата с нашите предложение за споразумение. И това е нещо, за което ще искаме мандат от тук нататък от нашите избиратели. Да, да ни дадат припрем, силата на екип, на да наложим... Каза, че сте се договорили, да ама наложим. за след изборите. Вярно ли? А, не сме се договорили за след изборите. Поне аз не съм участвал в нещо подобно. Аз слушам тяхната пресконференция в неделя. позиция по отношение на тези реформи е ясна. Ако колегите от ГЕРБ сериозно твърдат, че пращат страната на избори, защото не сме се разбрали за един министър при че никой не е поставил от наша страна въпроса отиване от на избори, защото не ние прекратихме така? процеса. А, очевидно има друг проблем. И този проблем е в дълбочина. И аз ви казах какъв е регулаторите и съдебната власт. Благодаря ви за този разговор. А след рекламите в студиото влиза бившия служебен вице Атанас Пеканов.